поканен от родителите на челистите от Русенското музикално училище. Много ме зарадва именно тази инициатива на учителката им, на децата, Сашка Еленкова, и на родителите на децата, които просто говориха с мене при едно от идванията ми в Русе, дали не бих се съгласил да дойда да направя един майсторски клас, подобен на този, който аз правя в много страни. И особено се радвам, от няколко години следя така по-внимателно няколко души в Русе. Първо учителката им искам да похваля, така да се каже, и да я поздравя с това, че тя успява да издири млади деца, съвсем малки деца, с интереси към музиката, с родители, които са с културни интереси, и успява да ги заинтересува с челото. И започва контакта с тях всъщност от 5-6 годишни и ги довежда до едно много високо ниво, както случая с Косето виждаме, който е с родители музиканти и който напоследък свири с филхармонията с Хайден концерт, и смятам, че е едно от имената, които те първа в България ще бъдат чувани често. Косео, Венцеслав Николов каза добри думи за тебе. Такива неща дават ли ти повече самочувствие? Разбира се, когато това са думи на такъв голям специалист като господин Венцеслав Николов, разбира се, че може да дават самочувствие, но това е също така и стимул за още по-голяма работа и за търсене на нови неща в музиката. Към кой връх гледаш? Към върха на музиката гледам, но той е много далечен. Осъзнавам, че ми предстои много голям труд. Да, това е върха на музиката и недостижим, тъй че ще се помъча каквото мога това да направя.